отварях и после ти ги бия. Тук ли намерим да спряме? Тук не е место. Ето, това ще се пашка. Еспресо шари 10 пъти. Другия вариант е тук, може ли да се мушне на това? Що пък не може? Да ми покажи, нали? Да, тя ще бъде. Мога ли да мина? Може, да, там гледай, няма шуме. Толкова ще ми да бъде. Как ще мина? Тук паркирай, да е. Ама така се изнеси малко. Натам отиди малко, натам. Тук ще се набута. Така като се набутваш си затваряш после така за влизане. Защото сега за да не ти е колата пригодена за влизане. Добре, айде дай още натам да не пречим на пътя. Буши се още. Към тази бяла? Към тази бяла. Това не как се изглежда. Не, това не е по-лесно. И какво? Да не пречим на минавам. Чакайте. Паркиране, отчекане. Виж, Орел можехме да завием. И тук сме се видели. Да стигаме, мила. Ма много съм хубава така. Без пръчки. Ето тук една пъпка имаме. Да не пуснем зума да видим пъпките. Чакай да звънна на Нели. Пей сега, че ще звънна. Айде, откъде ще минем после? Я, знаеш какво? Сега ще застана и до тая кола, ако мога. А ти по-скоро пеша излез? Не, Къде за да живееш мога тук, после да се върна назад. Виж, че запушвам. Хората не могат да минат от Да, мен. назад. Нещо изчука. Не знам, камъче по-скоро. Дай назаде. Той на къде ще ходи? Но ние още се чува. Да, така. Не, завърти наляво. И що наляво? Да сме успоредни тук с това да може така да си минат. Ама не искам така, бе, мило. Така добре са. Исках после ето тази кола да после се ще изравня. завие на тук обратен надесно. Така не ми Ти за да дойдеш на така да дойдеш, аз затова ти казах да се изнесеш и така да се мушнеш, а ти се заблоде като такова. Аз си викам, истин си така. Не, аз така искам, после. Това бе да бута така, бе. Ами аз исках до това. Да си искала, сега тази заедница как че за
се караш на там. Какъв ти обратеше прав? Аз тук толкова тясно. Сега е този вариант да е после като тръгваш и така ще направиш. Хем ще видим ако дойде от там. Ми хубаво, айде върти тук, примерно, така завърти. Един път на пълен ляв на там. И сега като минат колите ще се изнесеш назад. Опа. Дай са назад, Въпреки всичко, гледа да е чистичко, да е чистено. Чакай сега. Да минат жените. Да. И то да мине. Дай са назад, Няма никой, дай, спокойно. Дай. И сега на къде? Сега напред е с пълен ляв. Чакай да включа поне. Са пълен 10. Мила, стига си ме снимам, защо? Идва ли Да, някой? няма никой. Давай са, бързо. Бързо пускай си, там отпред няма никой. И сега на къде? Стига толкова, дай се напред на там. Така че ме заобикалят. Готово, сега да пречи на никой. Нали? Изкочи даже авариите. И как? Чета тук. Тротуара. Я вижу, звънат ли ти? Да го гаса ли или да продължавам да снимам клипа? Абе, Мила, изключи го вече. Не сто вече да бъда снимана. Не ли? Ние сме на Lidl тук, сещаш ли се? Къде си? Ами на Lidl точно отсреща по тротуара, където е за към... На пътя. Да, от страната на Lidl. Добре, едно графитено сиво пеженце. Ама сигурно ще видя, като идваш, ще изляза. Чао за сега. Не е разговора задържан, нещо цъкне. Ама кога ще дойде? Пихо, ако те е чула сега. Аз не го бях изключила. Вика, та още си барбори разговор. Голяма кукувица. Койка? Еми, ако те е чула... Ама аз ли го казах кукувица? Еми, ти го каза кукувица. Нали на цена червената? Да, ама ако не бях... Аз видях, че ми натискаш. Да. Мило, стига да я спри сега с твоите. Чакай да си... Не, да се. Много вкусно. Айде, че не гася. Щом не искаш да ми гледаш клипа. Сега че го качим у YouTube. А къде е спирката?